Трите най-луксозни затвора в света. Последният е невероятен. Номер 3. Затворът Бастьой в Норвегия. На райски остров затворниците се наслаждават на частни колиби, плажове и дейности като риболов и езда на коне. Тук затворниците сами приготвят храната си и работят във ферми. Толкова е спокойно, че прилича повече на летен лагер, но с охрана. Номер 2. Затвор HMP Едюел в Шотландия. Това място залага на стилна рехабилитация. Килиите приличат на студентски общежития с собствени бани, телевизор и бюра. Затворниците имат гъвкави графици за учене и развлекателни дейности. Толкова е комфортно, че може да го сбъркате с тризвезден хотел. Номер 1. Затворът Халден в Норвегия. Най-хуманният затвор в света. Тук затворниците се радват на стаи с плоски телевизори, лични душове и дори обща кухня с истински ножове. Освен това имат звукозаписно студио, фитнес и дори стена за катерене. Луксът е толкова краен, че дори самият Чапо би се чувствал като у дома си.